Към тези двобои добавяме и победата над Спартак Варна в турнира за купата на България. Ъгловия удар за Берое се превръща в страхотна възможност за контратака за Ботев Пловдив. Емануел Уме набира скорост, Константинос Балуяни, подаването към Балуяни, шанс за Ботев Пловдив и резултатът е открит. Брилянтна контратака за състезателите на Душан Керкес, които излизат напред в резултата в 22-та минута, благодарение на Константинос Балуянис. Още веднъж начина, по който състава на Ботев Пловдив успя да се защити. Топката попадна към Емануел Уме. Той изчака точно.